Здравейте! Това е моята история, казвам се Петю Радичев и за момента с 124-ка, подготвена за дрифт и появи от няколко години професионално и любителски по шоута. Ще започна първо с това как стигнахме до тук, как сме постигнали това с колата. Когато бях на 18, естествено като всеки младеж, исках да имам някаква кола със задно и да почна да парзарам по улиците, което не е добре, не е поучително за никой младеж, но това е което можехме и това е което направихме. Естествено взех си 36-ца с 1.8 мотор, веднага се запалих, почнах да парзалям, веднага дойде нуждата от още сила, по-добро окачване и реших да я продам и да намеря нещо по-силно. Уви, ако трябва да бъда честен, 36-цата, която ме устройваше като сила, не ми беше по джоба. И затова си купих 124-ката, поначало с 3-литров мотор. В началото мъката беше голяма, тъй като нямаше абсолютно никаква информация за това какво да се прави, как се прави, защо се случват по този начин нещата и колко би струвало, нали? И за щастие, разбира се, борбата в това да напредвам с колата технологично, да измислям завивания, доработки по мотора и прочее, за щастие това нещо ме доведе на нивото, на което съм в момента, именно да направя свой малък сервис, нали? И да се занимавам с това, което обичам, а то е да доработвам автомобили, да реставрирам стали автомобили. Нали, естествено, марката, самата кола доведе главно Мерцедес ентусиасти при мене и за щастие бранда предлага много стари автомобили, които са с изключително хубава визия и ми харесват. Та, като цяло, сега за самата кола, самото приключение, нали, в началото беше 3 литра, 6-цилиндров мотор, веднага реших да го турбинирам, направих го с 2 турбини, без абсолютно никаква причина, просто защото не разбирах от нещата. След 3 месеца каране го счупих по същата причина, защото не разбирах от тия неща. Но веднага последва първия ребилд на мотора, почнах да се образовам, почнах да чета, оправих мотора, карах го, за щастие вече имаше така сериозно количество гуми, които спукахме без да счупим мотора и разбрах, че в един момент е добре, когато увеличаваш мощността, да го правиш чрез турбини и интеркулери и прочие, чак след като не можеш да сложиш мотор с по-голяма кубатура. И затова веднага взех този мотор, с който съм в момента, 5 литров от S-класа и поначало сложих го атмосферен, естествено с ръчна кутия, започнах да карам, вече бях пристрастен, нали, това е нещо нормално за хората от нашия бранш, силата никога не стига. Ние нямаме нужда от нея, но тя не стига. Ние си набавяме още, тя пак не стига. Парите ти свършват и силата отново не ти стига. И естествено, веднага, след една година на каране на атмосферен осмак, го направих с една голяма турбина. Карах го цял сезон. Това ми беше първия сезон с поява по дрифт състезанията. Всичко като цяло беше окей с колата. Разбира се, разбрах, че адски много неща не съм направил както трябва. И всичко се преработваше между състезанията. Научавах нови неща, имплементирах от други марки, вече готови и взети решения. И така сезона свърши без някакви сериозни успехи, но с много опит за мен от техническа гледна точка.
И естествено, като един обикновен наркоман на тази тема, веднага махнах едната турбина и реших да направя колата с две турбини. И тук сме вече на това дередже с две турбини. Поначало надухме колата много, направихме около 715 коня. Ако трябва да бъда честен, поне за нашите трасета и гуми, които можем да си позволим и използваме, няма голяма разлика дали автомобила разполага с 500 или 700 конски сили. Реално трябва да се обръща много повече внимание на това как на самия пилот. Това той да се образова, да свикне на колата и да има натрениране, за да може да има постоянност. С втората година така, за щастие, успяхме да се срещнем и да направим някакво партньорство с Вюрт, като те ни помогнаха по време на сезона, за което сме изключително благодарни. И тази година започваме с този японски фестивал, нали, първи рунд от тяхната Time Attack серия. Тук сме, за да може да направим нещо благотворително. Возим хора, за да може да помогнем на едно детенце, което има проблеми. И дано тази кауза, дано нашето участие помогне по някакъв начин, който да се усети. Джантите са ми подарък от фирма BenzBG. Благодаря за което. Те ни съдействаха с джантите за този и миналия сезон. За колата разказах, за сервиза казах. Да кажа ли какво мислиме? Аз не знам какво мислим да правим реално. Каквото сам я покаже. Общо взето. Кой да дадеш газ, всичко изчезва. Ало добре, много комфортно е. Перфектен интериор, ми харесва, кожата добре се вързва. Това е мерзезно, човек. Ама тук няма компромис с комфорта. Хубаво е, че има човек къде да се хване. Те пазите всички и съм оставил порите, може да попират. Доста добре. Ете, нали се предлагат майни филтърчета или... Предлагат се, обаче някой трябва да се сети да ги сложи на своята си кола. Ако е за клиентска кола, веднага, ама за моята кола, Тя се вижда, ако разгледаме от другата страна, се вижда как се грижа за нея. Подпряна и отзад е подпряна и отпред. Това е при паркирането в мола, нали? Да, при паркирането в мола, да. Благодаря на екипа от We Built It. Това беше моето стори за предаването Your Story. И се надявам след време да направим още един епизод, да видим нещата как се развили, какво се е случило и ви пожелавам успехи. Така.